Как да добавяме, редактираме и филтрираме задачи в Lexi? В меню Задачи се намира таблица с всички създадени в системата задачи. Тук ще намерите и филтри, по които може да бъде изведен списък с задачи, които отговарят на определени критерии. От таблицата с задачи можете да маркирате задача като приключена. Можете и да редактирате задача. Както и да изтриете задача при необходимост. Нова задача се добавя от бутонът в горния ляв ъгъл на страницата. В отворилия се системен прозорец имате възможност да въведете заглавие, текст, приоритет и краен срок за изпълнение. Също така можете да посочите очаквано време за изпълнение на задачата. Това е полезно при определяне на натовареността на отговорниците. Можете и да посочите по кое дело, казус или производство е отнесена задачата. Отговорниците за изпълнение на задачата могат да бъдат един или няколко. Можете да отворите страница с детайли към всяка задача, като кликнете върху номера в таблицата. От тук също може да редактирате задача. Отговорниците могат да добавят изработено време. Задачите, по които има добавено изработено време, не могат да бъдат изтривани. Ето един пример как може да се провери каква е натовареността на един отговорник чрез използване на филтрите. При извеждане на филтрирания списък с задачи системата изчислява общото очаквано време на изпълнение. Можете да приключите изработена задача, като кликнете върху бутонът пред нейния номер в таблицата.